Коста хора, аз съм Борко и днес ще играем игра наречена Затвор или Фитнес. Да. Уие, бе, ние сме на фитнеса. Ще взема мускули. Ще стана силен. Окей. О, чакай, трябва да го върна, естествено. Сега нека вие колко съм як. Край, няма да ходя в този фитнес повече. Вижте тия картини. Перфектния врат. Перфектната бърдичка. Перфектният... Няма да питам. Момче, ти много се плющиш. Верно ти е на фитнес само за да ядеш по цял ден. Той няма да се върне жив. 100%. Айде да вървим. Окей. Така. Айде да правим упражнения. Айде. Каква е тая игра, брат? Така. Вау, много е нацепен това. И аз ще стана нацепен. Окей, няма да питам въобще как... Къде са ми ръцете? Аз имам само ръце, нямам тяло. Вау, каква игра. Свят, в който ти нямаш тяло, но имаш ръце. Невероятно. Ей го нашето момче. Ей го нашето момче. Вау, колко много разнообразие от пица. Окей. Айде да седим и да хапнем. Оглеждам се. Все пак е хорор игра. Какво носиш? Бих ти отказал, защото аз не харесвам такива неща. Сега се разкая тук. Ай, разкай се. Трети, не мога да повярвам, че съм още жив. Чакай малко. Един пичага липсва. Това е малко... със. Да, забравих. В такива хора игри винаги те зяпат. Какво ще правиш, ако отида зад теб? Окей, това въобще не го очаквах. Да се разкараме тук. Чистач! Той чистач, що мяза на Гандалф. Виж ли това, което аз виждам? Има човек, който си върши упражненията, докато върши изпражнения. Добре, няма да питам въобще защо го прави. Нека си пуснем душа. Това трябваше да бъде джъмпскер. Мен не ме е страх от джъмпскер, бе. Слушай ли, момче? Не ми харесва водата. Въобще не ми харесва водата, много е студена, искам да е малко по-топла. Само малко по-топла, нали? Само мъничко. Да, това е мъничко. Да, това е мъничко. Определено е мъничко. Какво ще правиш? Аре, лами. Ще се бием ли, момче? Аре, лами. Ще се бием ли? Ще се бием ли? Аре, лами! Вау. Това определено не е мое дело. Това определено не е мое дело. Много крипи картина, вау. Какво става сега? Какво? Бях арестуван за убийството на 4 човека, вау.